И току-що разбрахме, Аз бях по средата и че Плешо е дисквалифициран, защото неговото гориво било дизел и останахме само с 2 бензинови лампи за последния старт от последното състезание и ги чакаме всеки момент да направят най-бруталния старт в живота си. И ето, старта стартира и сега кой ли ще дойде? Кой ли ще е пръв? Кой ли ще даде газ и имаме отказ. И има нещо странично, движещо се много бързо. Да, и отказ от старта, поради факта, че не е ясно точно какво се случи и може би, да! Наско на скистия мина с изключително бавна скорост от 3 км в час през финалната права. Ето го дисквалифицирания, защото карал на дизел. Дисквалифициран, защото карал на дизел, да ето му виждате мушната ми, да вижте колко е красив. И чакаме четвърти пореден старт.